I'm gonna break the monotony of all that hardcore dance that has gotten to be a little bit Жестоко. Добро утро, добро утро, скъпи зрители. Добре дошли на море. Ние на... на море. Иска ми се... Гладна кокошка прососанова. Не сме на море. Добре дошли на кафе. Ами... Ние сме на море. Ние сме на море. Да, и аз искам да съм на море, но... Виж... Виж как се... Браво, Юли. Продължавай, не спирай. Не може всички. Някои са там, някои сме... Виж, аз имам басейнче. И сега искаш да ти разкажа ролите. Искаш ли бързо да ти разкажа ролите? Да. Ето сега веднага ти играе един етюд и ти разбираш ролите. Да. Мамо, моли от тия си игра с какичката на панел. Не, стой тук, маме. Аре бе, мамо, моли се бе. Не може, още си малък. Не, стой тук до мен. Аре бе, мамо. Тя ми е майка, казвиш? Е, да си такова. Разбрах ли? Абе, да ти. Не за майките и децата здраве ще разкажи. Вие си за да разтъвлечем, Румина, сме готови на... На всичко. На всичко. Читалищния чуди. Само и само да видим тези крака и това тело. Изкостойност. Но разбирам, режисьора на предаването, обаче на мен сега, като гледам тези дванцата, ми се доплака, защото моренцата на колко е от нас? На две седмици и нещо сега. Айде, не чак толкова далеч. Обаче има един човек, който плаче много по-добре от всички нас. Много по-добре от Тити Папазов дори плаче, защото има един нигериец, който в момента се опитва да счупи световния рекорд на Гинес за най-дълго време, в което човек плаче. Да, има такъв рекорд. Той се е качил видео на втория част от счупването на рекорда. Трябва само още 98 да издържи. Иска да постигне 100 часа. Според мен това е много лесен за чупене рекорд. Примерно плачеш 5 часа. Сещаш се, че ти остават още 95 часа, това те разстройва още повече плачеш. Да. И то може на 60-тия час, на 90-тия час да прилагаш тази стратегия, да се сетиш за някое бивше гадже, да се сетиш, че Гал е с Стефан вече от толкова дълги години и май няма да престане да бъде. И то някак си изведнъж почваш да чупиш рекорда. Застичайте! Започвайте! Аз се срещнах с този човек и... Със същия този, Дани Грин. Два часа бях при него, за да стана свидетел. Ето го резултата. А, ти събираш сълзите. Събирам сълзите. Това е сълзена вода, не е морска. И аз се върнете, тук стига. Има, както кажа, от две седмици ще издържим. Ще издържим. Аз правя всичко възможно не просто да издържим, а да ни е приятно, докато сме тук. И на вас, скъпи зрители, със сигурност днес ще е така. Страхотна среща ни чака на кафе. Много харесвам този човек. Много се радвам, че днес ще бъде при нас Стилиан Петров. Браво! Знаете Титан. С Титан, наистина. Знаете с каква благородна инициатива се е взел. Тя съвсем не е първата му. Той се захваща с много благотворителни кампании. Фондацията му е ориентирана към хора с онкологични заболявания. Този матч обаче чакаме всички на 6 септември. Чакаме го и заради доброто дело, и заради това, че много звезди световни и наши ще излязат на терена. Жори, дори не се осмелявам да прочета имената на голяма част от тях. Аз само мога ти кажа двама, които ми бяха любими, като бях по-малък. Гайска Мендиета, Юри Джуркаев, Джо Кол, Шей Гиван. Това са наистина легендарни футболисти. Да не говорим пък отделно и за българските, защото единствени са златна топка на терена. Ще бъде българин Христо Стоичков. Точно така. Но там има и действащи футболисти. Ашли Янг, Иво ми каза, че около тях може би е малко по-особено идването и пускането да играят в някаква. Са хора, за които стоят милиони. Струват ужасно много пари да дойдат на такъв матч. Ще питам Стилиан как се урежда едно такова участие. Трудно. На голяма такива организация. Звезди. Да, така е. Освен това ще си говорим, разбира се, за прекрасното му семейство, които бяха до него в целия му път, тая тежка битка с онкологичното му заболяване. Ще ни разкажеш за синовете си, които вече са големи момчета, Роми, и никой не иска да тръгне по неговия път. Ето това ще ми е много интересно. Как той го преживява? Да. Ами не знам, доколкото знам, единия му син особено е бил много добър футболист. Не знам, ще ни разкаже и за това. Има време обаче до тази среща. Да. Много интересни неща ще се случват. Аз много го харесвам, Стилиан. Всички го харесваме. Всички го харесваме. Аз сега ще започна с една тема, която в последно време много ме вълнува, но и честно казано доста ме притеснява. А това е нашествието на изкуствения интелект в нашия живот. Все повече области започват да могат да бъдат изместени от изкуствено създадени роботи. И станало ясно на пресконференция на ООН, на
среща на високо равнище, където е имало освен създатели на роботи и самите роботи, които са се изказвали и са казали, че те могат много по-добре от нас хората да управляват Земята и могат много по-добре от нас хората, всъщност те могат да ни замесят в редица професии. Могат да бъдат по-добри лекари, по-добри учители, по-добри художници, дори по-добри артисти, вероятно. Нали? Според тях хубаво е да имат самочувствие. Това е създадено от хората самочувствие. Да, абсолютно. Всичко, което казват, ние сме вкарали там. Но са посегнали и на най-човешкото ни вече, и на най-милото ни, бих казала, на нашите чувства. Защото в Tinder има чат-бот, който лъже, така преластява жени. Да. Представих ти се за около 24 годишен, така много добре сложен мъж, има и снимка, който освен всичко друго казва за себе си, че авантюристична душа, търсеща партньор в престъпление за вълнуващи приключения и незабравими спомени. Няма мъж, който това да го напише, така че е ясно. Изкуствен интелект. Също така се стреми да запази, да запали, не да запази, а стреми се да запали искри от смях, страст към пътешествие и истински връзки. Тоест той, освен че красив, е и романтичен. Нали, на това ще ни разсмива и всичко. Даре, закривай го профил. И това му е статуса в Tinder. Не, на мен ми трябва на професионално ниво Tinder. Затова го... Да. И там са мои снимки. Там са мои снимки, но е с друго име. Но това да го напишеш като ревю в Tinder, това е... И инженер, не знам дали видяхте. Ами много жени са се хванали на това. Много жени са решили, че е романтичен, също така обича пътешествия. Виж сега, да ти кажа... Аз само да добавя, изобщо да се объркаш не е трудно. Аз тази пресконференция гледах в Женева. Аз се оплаших от тези хуманоидни роботи. 9 бяха. Да. Голяма част от тях са жени. Изглеждат изключително ефектно. И действително казват, че могат да бъдат по-добри от нас. Но и защо да са по-добри? И това е страшното. Защото казват, ние нямаме чувства и ние нямаме предразсъдъци и ние сме хладнокръвни при вземане на решение. Значи, вижте колко опасно става. Същества, които нямат съвест и чувства. Защото ето тук, като говорихме за Опенхаймер, нали, създал атомната бомба, след това едва ли не полудява, че е създал нещо такова. Докато тук един хуманоиден робот, зареден с изкуствен интелект, може да прави всякакви идиотии, и изобщо няма да трепне. Да, в киното може да се въведе изкуствения интелект, може да създадеш образ, може да генерираш визия по всякакъв начин, но в театъра това не може да се случи. Няма как да стане на този етап. Там живото изкуство е съвсем различно. Казват, че могат да рисуват. Да, те могат да го направят детайлно по-добре, но не може да вкара емоцията, примерно, която са вкарали в джуковната. Не може да създаде емоцията в картината. Няма как да излезе и да изпее нещо с тази емоция, с която ще го изпее Юли. И другото да ви кажа... Да не говорим по фалшиво като мен, защото никой няма да вкара в това. Те фалшиво няма да пеят. Наистина фалшиво. Той има фалшиво, но пее да има чар. Другото, върху което ще ви го дам като, как да кажа, така да го помислиме и да ви кажа, не ме притеснява толкова навлизането на изкуствения интелект в живота ни. По-скоро ме притеснява затъпяването на човека. Това е много по-важният проблем, върху който, защото ние, ако достатъчно четем, ако достатъчно се развиваме, ако достатъчно се образоваме по темата, изкуственият интелект ще можем ние да го контролираме. Но улеснявайки живота си, почваме да затъпяваме. Не ме притеснява, не те притеснява политиката, обаче, без да подценявам в никакъв случай театър и изкуство, мен много повече ме плаща да видя политик изкуствен, политик робот, отколкото актьор робот, защото политика робот може да определя живота. Не си спомням в кой филм точно това беше проблема. Имаше роботска полицейщина като форма на управление в света. Разбира се, ставаше въпрос за sci-fi, за измишльотина, но ми се стори много реално как робота не може да разпознава нюанс. И той има софтуер, в който познава, че ако народ насочиш оръжие към него, ти си заплаха и той те елиминира. Елиминира някои терористи, появи се едно детенце с детска играчка и той също го прие като опасност и го елиминира. Така че как един ден роботите ще могат да правят разлика? Главният проблем е в контрола на изкуствения интелект. И този Мъск, на когото аз съм голям почитател и вие тук част от вас не, ето сега той започва една съвместна програма с китайци, защото китайците имат изключително голям интерес към мониторинга на изкуствения интелект. Защото вижте и в живота ни, примерно има една сфера, бизнес сфера, развиват се там по някакъв начин нещата. Ако няма регулаторен орган, който да контролира, става потрес. И между другото Мъск, той много
отдавна иска да намери противовес на този чат-бот GPT. И сега обяви алтернатива. Ама не да доразвива, да може да контролира и да може да въведе някакви правила. Това е XAI. Вече го обяви, че е създаден тази алтернатива и тия дни ще каже някакви подробности. Не му е син някакъв. Не му е син. Не му е син. А само да ви кажа и в Tinder как са го решили това, за да се разпознава кое е изкуствен и кое е естествен интелект, хората трябва да снимат личните си карти, снимка и съответно има едно тикче или чавка синя, която поставят. И това означава, че това е истински реален човек. А те сега вече ги можеш да ги платиш. Ама аз имам въпрос, ако си пишеш с такъв чат-бот, това изневяра ли е? Смисля, той не е реално човек. Ох, нови, пак твоята тема. Не, мога да си пиша. Е, да, ама ти си мислиш, че е човек. Или ако знаеш, че е чат-бот, не е. Добре, много сме смешни хора. С вибратора изневяра ли е? Чакайте да продължа по-интелигентно темата. Дарко е...